с обувките. Ето го. Ето личи. Благодаря. Ай. Ще ли сте? Ели се. Да, Това е Лената. малко не съм много Здравей. добре. Ти ли си, Тони? Заповядайте. Как си? Добре. 8-годишният Тони е едно от децата на българската Коледа. Отиваме На разходка. на разходка и после отиваме на гимнастика. Да. Мама, баба и Леля. Леля. Каква е диагнозата на Тони? Детска церебрална парализа с микроцефалия. Края на 8-я месец е роден Да. Тонито. И пъпната връх се ови 2 пъти на гърлото и след което липса на кислород и увреден мозък. Увреден нерв, главен нерв. И какво правите? Рехабилитация правим. Ние го разбрахме в 3-я месец. Те от болницата не са го разбрали. Бабата го е разбрала. Вие? Да. Първата. И от тогава вече тръгнахме по болници, санаториуми. От колко време ходите на рехабилитация? Ми от 3 месеца. От 3 месеца въобще си не... постоянно. Постоянно си ходи, без да спираме рехабилитацията. И как му се отразява? Добре. Супер му се отразява. Той лекарът така ми каза, доктор Иванов. Само това може да го спасява, друго нищо. Вие виждате ли развитие? Да, моля ви се, да. как. Той как беше... Ако бяхме го оставили, той ще да бъде направо на количка. А сега ходи. Сега почна да ходи по-малко. По-малко. Не може да ходи сам. Сам не може да го пускаме. Малко, 2-3 крачки. Ама и той упорства много. Вика, бабо, ще падна, ще стана, ще си хода. И той упорства много. Това е най-важното. То от него Да, зависи. и той и лекарът така ми каза, Иванов. Той вика, как го гледам, вика, иска да го прави. Щом едно дете, такова болно дете, иска да го прави, той постига всичко. И той ми каза, ако ме послушаш, то нито ще се оправи. А едната лекарка беше ни предложила да го оставиме. Въобще. Да го оставиме, да. Тя майката 3-я месец е в Пловдив на болницата и лекарката вика ми, защо се занимаваш, вика, с това дете, вика, то вика не е за теб. Вика, направо си го остави, вика, дай го на държавата. Така ни каза. Тя, Мария, беше малка на 16 години, кога роди Тонито. И аз като отидох, тя се разплака, майко, така и така, и аз спах с доктора. Доктор Иванов, как може така? И вика, няма да я слушате. Аз вика, гледах Тонито, главичката му е добре, не е дете с толкова мозъка да не му работи. И вика, ако ме послушаш, ще постигнеш. Така ми каза. Да. Сега изчакваме. Баба отиде до Рашо ли се казваш? Или Ашо? Чичо как? Нешо. Нешо. Чичо Нешо. Той приятел ли ти е? Е, приятел ти е. Нали с него правите гимнастика? Да. Тебе приятно ли е ти да правиш гимнастика? Не. Не? За сега добре се развива. В смисъл... Слушам, работим. Не иска да идва. Ами каза, че не сте му приятел. Не съм, да. Не съм му приятел, защото го мъча. Защото го натоварвам. Това дете как се родило, постоянно на масажи, постоянно на това. На всяка. Браво! Браво, ти днеска си герой, бе. Чудесно. Сега това е много болезнено, което се прави, обаче по някой път търпи, някой път се лигаре. Ай! Ай сега.
Какво мислите за кампанията Българската Коледа? Ами приветствам идеята, просто е разкошна. И това е един страхотен начин да се помага на такива деца, защото не всички родители имат възможност за специално за рехабилитация. Защото сега това дете в този период, ако не се стабилизира, може да си остане така просто като някаква за цял живот да му остане слабост. Сега е момент. В тая възраст да се заздравят слабите мускули, да стане стабилно, да почне да се обслужва, да не е в тежест на родителите. Кога ще дойде момента, в който в България няма да се налага, няма да бъдат необходими такива кампании като Българската Коледа? Мен да питате? Не вярвам. Много сме далече от развитите цивилизации. Според мен. Аз мисля, че това е дело на държавата, а не на кампании като Българската Коледа или Протегни ръка и там. Това е дело на държавата. За жалост. Ало? Да. Здрасти. Кажи. Ще ти мине, ще станеш здрав. Значи целият този модел е измислен отдавна. Вземете една Германия, една Швеция, да не ги изборям. Този модел е измислен. Там се отделят средства за такива деца. Те не ги оставят секунда без рехабилитация или без грижи или без каквото. Паралелно с това, което правите, трябва да се борите за това нещо да се прокара някакви закони. Две, 3, 4, 5, 6, браво, 7, 8, 9, 10, почивка. Я ще се поздравявам, а не съм му приятел. Няколко пъти го питах. Ще трябва доста са хора, докато му стана приятел. Не знам кога ще стане това нещо.